Aslında ne kadar çekişele boyalarda mümkün. Yani kıza az vereyim para alayım boya ki. Bir gün almış onun boyalarını harcamış. Göte iki şama gitti posuna alanmam. Yeniden geldi boya almak istedim. Ne elde bir çok boyalar diye ağladı. Vamos lá.
Здравствуйте.
Kemal yapıyorum da bari. Estratemi applaudissementi per le nostre interpretazioni, i musicanti, i felicite, il professionale con cuore all'ensemble Nizje Grad Trgoviste. Yok bayrağı yok olsa gören bir bayrak. Nerede bir tane var. Ben gireceğim. Bak ben 3 tane var. Доброго вечора всім!
Виждам, че сте дошли с знамена и плакати, развейте ги да ги видим хубаво. Ето това се казва мъжество. Виждам тук над 2000 души най-вероятно. Всъщност искам да помоля тези, които са в страни, да дойдат да се съберем тук в центъра. Вие, които сте тук напред, елате малко още напред, да направите място. Сега искам да помоля всички останали да дойдат, за да виждате по-ясно какво се случва на сцената. Добър вечер, приятели! Тази вечер сме тук, за да защитим стабилността на държавата и да покажем, че България може да върви напред по пътя на разума, взаимното уважение и единството. Тук сме, за да заявим ясно нашето обществено мнение и да изберем с отговорност стабилността. Защото стабилността е сила, единството е бъдеще, България – наша отговорност. Митинг подкрепа на стабилността и отговорното управление на държавата. Тук сме, за да кажем твърдо и недвусмислено, няма да позволим да бъде променен бюджет 2026, бюджет, който е ключов за стабилността, за развитието и за спокойствието на българските граждани и бизнеса. Днес заявяваме своята позиция. Ясна. Не на манипулациите, не на хаоса, на уличните преврати, на разделението, агресията и омразата. Да, на стабилността и сигурността. Да, на развитието, модернизацията и реалните резултати. Да, на европейската перспектива на България и да, на бъдещето, в което нашите деца живеят в силна, подредена и уважавана държава. Благодарим ви, че сте тук. В подкрепа на тези послания днес сред нас присъстват представители на централната и местна власт, кметове на общини, председатели на общински съвети, общински съветници, над 106 кметове на малки населени места от област Търговище. Заедно с тях са и представители на различни институции, женски организации, неправителствени структури, почетни граждани на Търговище и всички вие, граждани, които вярвате, че стабилното управление е не просто политически избор, а жизненно важна основа за решаването на проблемите и развитието на нашата страна. Аплодисменти за всички вас! Виждам, че там има още елата да се съберем така и да бъдете в центъра. Благодаря. Присъствате на митинг в подкрепа на желанието за стабилност в държавата. Уважаеми госпожи и господа, имам честта да поканя тук на сцената господин Гюсел Хасанов, бивш областен управител на Търговище. Добър вечер от мене. Аз ще си позволя да коригирам само водещия, защото от тук виждам, че има над 2000 човека. Според мен този площад е пълен и хората, които се присъединяват към протеста, наброяват над 4000. Което е много добър знак за нашето единство, за нашето бъдеще. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, позволете ми на първо място да ви благодаря за това, че днес сте тук и изразявате своята активна гражданска позиция с присъствието на този митинг за подкрепа на стабилността на нашата страна. Това е изключително голямо значение за всички нас, защото съвременната демокрация се осланя само на общество, което не остава без реакция, не остава без да каже какво мисли, когато има движение в обществено и политическия живот на страната. Уважаеми дами и господа, тук от Търговище искам много ясно да кажа на всички. Няма да позволиме един площад, една географска точка да определя бъдещето на нашата страна, да определя посоката, по която върви нашата страна. Няма да позволиме и на шепа провалени политици, които за пореден път се опитват да тласкат нашата страна в политическа безизходица, в политическа криза. Ние този спектакъл сме го гледали,
ние този спектакъл сме го живяли, ние сме претърпяли достатъчно щети и вреди от некадърността на тези политици. Няма да го позволиме, защото България е на прага на един исторически момент. Ние сме на крачка от пълноправното ни европейска интеграция и приемането на еврото в нашата страна. Днес повече от всякога нашата страна се нуждае от стабилност и редовно правителство, което ще даде тази стабилност и предвидимост на всички нас. Именно за това днес тук сме се събрали, за да кажем, че няма да позволиме тази стабилност да бъде бутната, няма да позволиме тази стабилност да бъде разрушена от група политици, които не могат и за пореден път са доказали, че няма как да управляват нашата страна. Благодаря на всеки един от вас, който днес застава с името си, с лицето си, с позицията си, с активността си, с емоцията си, с желанието си да подкрепи митинга, да подкрепи стабилността на нашата страна. Посланието ми към вас е да дързаете, да мечтаете, да не спирате да мечтаете, защото бъдещето ни принадлежи на всички нас. Благодаря ви много, да сте живи и здрави! И ние благодарим на господин Гюрцел Хасанов, бивш областен управител на Търговище. А сега на сцената имам удоволствието да поканя заместник кмета на община Омуртаг, госпожа Радостина Дончева. Добър вечер, добри хора. Аз идвам от община Омуртаг, която години наред живя в безвремие и разруха. Положението при нас беше много тежко. Толкова, че нямаше аналог с никоя друга община в Република България. Ние ударихме дъното. Никой не ни помогна, никое предишно управление не ни обърна внимание. Сега, от една година насам, ние се развиваме. Вече сме по-добре. От една година насам, община Омуртаг има ново ръководство. В лицето на кмета Джунейто Музу, избран чрез извънредни местни избори. Започна усилена работа. Направиха се сериозни инвестиции за кратко време в техническата инфраструктура. И тези инвестиции дават резултати, вече видими резултати. И нашите хора вече не са толкова обнадеждени и не са толкова обезверени. Ние вече имаме надежда. И всичко това се случва със съдействието и подкрепата на настоящото правителство. Ние получихме мощна подкрепа, тласък, за да може да излезе на повърхността. Затова тази вечер ние сме тук, за да заявим своята подкрепа за правителството, да изкажем своята благодарност. Ние не искаме извънредни избори, ние не искаме служебни кабинети, ние искаме мир, спокойствие и стабилна държава, защото нашата кауза е велика. Да работим за хората и заедно с хората. София не е България, но България са и малките общини, като нашата община Омуртаг, като вашите населени места. Всички ние сме България. Заедно и обединени, нашия глас ще се чуе, защото ние сме силни. И нашия глас казва, ние искаме стабилно държавно управление. Ние искаме стабилно държавно управление, за да можем да продължим да работим, за да можем да се развиваме в нормална, спокойна обстановка. Защото работата за хората е нашия девиз. Защото вярвам, че ние ще успеем, защото сме сила. Силата е в нас и ние сме силата. Благодаря. И ние благодарим на Радостина Дончева, заместник кмет на община Омуртаг.
Да видя знамената горе всички! Стабилността е сила, единството бъдеще. България, наша отговорност. Уважаеми дами и господа, имам честа и удоволствието да дам думата на господин Джумер Юнузов, кмет на община Омуртаг. Уважаеми колеги, уважаеми граждани, моето семейство Омуртаг днес сме тук не просто като представители на партия, а като отговорни хора, които искат едно – стабилна държава, работещо управление и ясен бюджет, който да гарантира бъдещето на всяко българско село, град и община. Омуртаг знае много добре какво означава липса на внимание. Липса на внимание от държавата. Знаем какво е да чакаш години решения, които така и липват. Но днес, благодарение на председателя господин Делян Пеевски, нещата започнаха да се случват. Не с обещания, а с реални действия. Финансиране за водопроводна мрежа, пътища, инфраструктура, социални услуги. Това не са просто проекти. Това са надеждата за хората. И за това днес заявявам ясно. Ние подкрепяме това правителство, този бюджет и това обединение, защото то работи. Когато изпълнителната и местната власт загърбим различията и се обединим в името на хората, резултатите са на лице. От Омуртаг казваме едно: благодарим за подкрепата, продължавайте, ние сме с вас. Благодаря ви много. Още аплодисменти за кмета на община Омуртаг, господин Джумер Юнузов. На организаторите на това събитие, благодарим на всички вас, които в този хубав декемврийски ден, по-специално тази вечер, дойдохте